Знаете ли, че повърхността на Меркурий може би е обсипана с диаманти и че на нея се намират Вазов и Елисавета Багряна? И как може тази планета да се свива? Това ще научите днес в моята нова класация. Топ 10 факти за Меркурий, които може би не знаехте досега. Здравейте, аз съм Наско, ние сме IDBG. И днес не само, че ще ви разкажа някои удивителни неща за тази малка планета Меркурий, а също ще ви кажа да си купите нещо от Sunday Habit. Линковете са долу в описанието. А също абонирайте се за канала, като дайте нашата камбана, известна като Чана. И не забравяйте, яко е да знаеш, тъпо е да си тъп. Сега към класацията. И сега. Приятно гледане! Номер 10. Какво представлява Меркурий? Меркурий е най-малката планета в нашата Слънчева система. В следващата класация ще ви разкажа за най-горещата планета, която е Венера. Нали? Сега към Меркурий. Меркурий, въпреки че е най-малката планета от нашата Слънчева система, а също тя е най-близката до Слънцето, което не я прави най-горещата, защото най-горещата е Венера, за която ще ви разкажа в другата класация. Айде сега към класацията. Номер 9. Любопитни факти за Меркурий. Първият любопитен факт за тази планета е, че тя може да се свива. Другия любопитен факт е, че повърхността й може да е обсипана с диаманти. Като миналия любопитен факт за това експлозивно може би е станал някакъв сблъсък с милиони звезди. Номер 8. Откъде идва името на тази планета? Името на тази много малка планета идва от бога Меркурий. Той е живял преди 100 години и той е бил един от първите хора с нашия бог, бога на християните, който пишете долу в коментарите кой му е името. И може нещо да ви кажа. Тази планета, на нея, на Меркурий, в следващия номер. Номер 7. На Меркурий се намират Иван Вазов и Елисавета Багряна. Чудно е, нали? Но не се притеснявайте. Това не би могло да се каже за тази малка но невероятна планета, която, както вече ви казах, е много близо до нашата звезда. Пишете долу в коментарите, как ви казах, че не запомних.